Здравейте хора, аз съм The Felix Hub. В днешното видео ще играем с The Sim Hub. Ще оставя в описанието линк за неговия канал и да, това е. Абонирайте се Това хора за мен, аз съм смешник. Ето там грешният човек ме удари. Да. Да, айде да оцеляваме. Ти си грешен. Да, Майнкрафт не оцеляваме. Окей, записвам. Ай, хубаво. Това е да записвам, брат, ти ще много прибия. Да, брат. Нещо, че съм 3 пъти по-високо от тебе. Сега. Ай сега, друго дръжче да събираме ли? Май няма нужда. Ай сега. Дай да си правим един круфтик тейбъл. Crafting table. Круфтик тейбъл про плеер батинка. Хора, това ни е първото видео. Ако сме някакви мега тъпите, нормално. Да. Имайте малко уважение към нас, хора. И ние сме хора, все пак. Ние сме хора. Вие все пак сигурно никога не сте записвали, така че... Сега, това са подробности, брат. Тук виждам камък, който няма се опитвам да се. Бате, не съм играл този ти лончър, Marvel, не съм го играл 3 години, маяк. Глас майката. Опа! Ове, човека. Тя, чуя се дали ще на такова демонетизират там. Демонетизират, как се казва, аз не знам. Брат, едва ли. Знам. Какво ти пука, брат? Как ще ли? Сега си щупя крафтинг тейбъла. С ръка. С ръка. По-тъпото е, че аз съм на български в играта. Български в играта. На принципа съм на английски. Абе, брат. Знам. Брат. Ма то тук... Какво? Няма... Брат, да ми е честито, аз намерих желязо. Честитка. Аз влизам при И е тебе. само 2. О, не. Става нощ. Я чакай. Такова. Игнорирайте чиито от наша страна. Няма проблеми, хора. И ние сме хора, и вие сте хора. И ние сме хора. Трябва почойте малко. Няма как. Живи същества сме. За тебе не знам, ама. Тост, виж се, Брат, ние къща тук на спални ще си правим. Или? Къща бе, маяк. Брат, аз отивам да обикалям. Ти чакай, коня вихър. Отивам за вълна. Добре. Да. Мисля, е правилна идея, аз пък тук събирам. Около. Ела тук, бе. О, ес. Пашчо! Ние сега мирно ли сме, брат? О, не, лаги ми. О, не. Точно сега лаги, бе. Никой не подозирал това нещо, Алек. Алек. Ма никой не подозира това нещо, което си мислиш. О, кравичка. Въобще не се вижда тази байдъща лагва. Брат, Алек. Брат, значи някой въобще не се вижда, че говорим през Viber. Ало! Тай се сяда, брат. Кой е? Аз съм много смешно, че говорим през Viber. Бах тя отистите. Брат, заради тебе никой няма да гледа. О, пес. Що заради мене, бе, негър? Ай, къде си, бе? Вика. Отива за храна, бе. Хубаво, аз имам въглища. Ай, умри, бе, прасе. О, пращо. Аз май имам дърво. Има всичко, ама не и овце. Юху, лагни. Радвам се.
Колко е, брат? Това е първото видео, не се преснява. Ти лаги, какво ще прави? А, Все пак знае, че си е голям спрайт. Тъй, че... Кой е? Брат, тук има всичко друго на неговце. Радвам се. Всъщност се радвам. Защото това ме мога да сяга. Правя, май. Ате. Аре! Баща, мога да си взема крафтинг тейбъла. Бах ти бъгнала, ти правя, май. Правя. Брат, бро, Брат, ние сме просто на спалнати на някакъв остров обаче. Ай, си бе! И аз сме на теб ти лаги. То деба, бе, брат! Пак ще бъдата игра, човек. То в Майнкрафт А, ейт. Брат, то в Майнкрафт побъгнало, няма, бе. Ма без те бавка, някой брат не може да взема крафтинг тейбъла, нищо не мога да взема. Брат, аз събирам дърво за къща. Брат, аз на мен играта ми бъгна. Ще бъде ти лаунчър. Брат, аз на мен Събирам дърво, е. Брат, аз на мен не ми дропва работите. Ще сетиш! Съседи. Ще сетиш, пупо! О, ще. Ще ми скажеш ли, бе, майка ти деб? Няма да бъдем демонетизирани. Вижте как подскачат. При теб ти може да ги вземеш работите. Какво? И при теб ми бъгна, бе. Да. Брат, айта ми скачат, айта ми падат безкрайно, просто от някъде. Да, точно. Какво се прави? Обаче Гледай, брат! не можете, че продължаваме да играем и при мен. Гледай как падат айта ми те. Да, брат. Баси безкрайното дърво. Да, ти ще ми го дропне. Креветина. Брат, тук може да си направим къща, тук е що го да е равно. Ама е малко пространството. Я ти го обясня. Не се Брат, какво ни трябва? Гъшен дроп. В принцип, какво ни трябва? Гъшен дроп. Брат, у нас... Не, брат, то може да направим... Спрайт. У нас за какво не екрана, като сме написал, бе? Брат, тук дървото продължава да пада. Ама, брат, за какво не екрана, като сме написал? Как тичаме гладняваме, брат. Ма ние сме написал, ние не огладяваме. Не да ги слага саплените тук на равното, слага ги някъде другаде. Дърво би потребвало. Факт. Брат, погледни тук, това дърво го взимам пакетално и продължава да си пада. Да, брат, той при мен е без колко. Брат, скоро майка ми ще се върне. Тева. Стой, брат. Стой. Зареши, брат. Брат, зареши, никой няма да го гледа това. Брат, или някакви мега големите аутисти, де да ни са хиля, че го гледат, брат, или никой няма да го гледа това. Дай стига в това така. Я си дай дървото да бил на една къща. Ма ти се оказа най-сериозно от всички. Ето изчакай, има Охо, яба. Яба. Ти пак бъгна. Гледай как бъгна.
Пак ще бъда да играем. Безкрайни. Безкрайни саплинги. Да, брат. Леки, аз взимам. Брат, имам тако 4 стака и половина дърво, мисля, че ще стигнат. Кога ги забравя? Ма необработено. Необработено да е. Да събирам ли още дърво? Не знам, то някаква малка къща ще ни трябва. Действително е така. Ние овце видяхме ли? Май не. Какво? Ние овце видяхме ли? Не. Окей. Брат, саплингите продължават да падат. И дървото! Око е, брат, са присняй първото не видя. Брат, това не е оправданието. Бъди оправдание, че ще продължи 3 месеца. Първото ми. Скоро сме готви от спокойно. Не заблестяйте. Брат, дървото още продължава да пада. И някакви пръчки падат. Това не е лошо. И дърв пада. Чай, брат, искаш ли дърво, обаче не е обработено. Аз мисля, че Не. ще... Thank you, брат. Не, това не е. Ето. Само да не бъгне пак. Ато. What? Или го вземам, или се да спамва. Какви са тези скрини? Чай, това месо, брат, няма ми потреба. Оставам го там. И ще взема крафтинг тейбъл. Имам един саплинг, който знам колко правя. Ще почна е така е тук. Окей. Опа! Фърлих се. Исках да клекна. Ма не да правиш много букове, брат. Не да правиш 3 пъти, брат, по-висока, отколкото трябва. Направят примерно 3 блока е така. Не бе, 4 да може да скачаме вътре. Поне. Абе, брат! Откъде ще е входа? Откъде ще е входа? От гърда ти. Добре, спирам се отизма. Беща. От тук ще е входа, брат. Ма искам да я въртим. Добре. Отидам проплеер. Не успях да те ударя. Деба. Брат, снимаме от 13 минути! От колко? 13! Не мога да видя, май не. Тук, при моите не мога да видя. Чупи ми се брадвата! Искаш ли моята? Не, тук е чупя за врата. Окей. Ма искаш ли моята, брат? Моята трябва да я дам. Не, аз сега си крафна. Окей. Аз имам горе-долу камък. Брат, то в тази къща... Да. Не знам. Май няма място. Ма... Спокойно се присняй. Първото ни. С ти първото ни видео трябва да спре някога. Брат, нямаме такова. Точно. Аз се дадох. Аз имам кол. Тук слагам един крафтинг. Искаш ли въглища? Да. Искаш ли въглища? Ни. Направи за мене. Да се раздели. Аз ще направя в къщата да сложа. Добре. После тогава, ако искаш ми ги върни. Не, искам ще ги делнем. Охо, чай сега да осветим първо къщата. Оп. Брат, то се получи
Един стак и 15. А те, Един стак и 14. какво? Точно бе? Да. Окей. Где ми ги брат, просто? Ето на по 39 фърлих 39 торче там. Окей, мерси. Я да ги фърля тия покуци някъде. Връщам. Пак ми дай саплинг. В не то целих с яйцето. Там Е, там фърлих саплинги. Окей. Сега трябва да ни върти за нашата къща, сеш са. Е, тук правя нещо като мина. Окей. Да крадем камък от земята. Оле, брат. Ой, искам да си гепаме камък. Да берем малко камък. Yes, bro. I enjoy that. Правя една печка и ще сложа е тук, брат. Окей, никой не те питам. Добре. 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 Тихо, О, брат. Бог ми взе пръчките. Бог ми взе пръчките, окей. Да направим една вратичка. Така, тази врата отивам и я изповръщам в океана. Окей. Колко много саплинги. Брат, тук е бъгнало на котка, дървото продължава да пада. Бъгнала на котка. На котка. Ми, О, ти сложил върти. О, е. да. Браво. Яко си го направил. Добре. Брат, аз отивам овце да търся. Да, брат, аз сега ще ти предложа. Да правим да търсим овце. Ей, ама трябва... А ти ще е добра идея да стоиш тук. Да. То аз и без телепорча мога да се върна заради това при XP-то, дето ще ми помогне. За това при XP-то какво е? Е, нали показва ти на къде си. На теб ти показва на къде съм аз. И обратното. Яко. Брат, ти една овца няма. What? Ай, брат. Женска лъска ли си? Абе, брат. Не дей се. Не дей се. Аз те питам като човек. Абе, не дей се, ама пита. Окей. Хично болен. Че ще ти пиша във Viber да ми кажеш. А, брат? Да ти пиша ли? Не. Добре, брат, все пак после ще ми кажеш. Айде, брат, една овца няма. Окей. Кучетата дали дадат пажина? Ще проверя. Нищо не дадат, брат. Да, сложим стъкла на къщата, бе. Много сме молни. Само да намерим пясък. Ми, Пита да да връчим. Аре, ви, и една овца няма. И една овца няма. Брат, бах ти бъгналата игра е маяк. Да, бе. Гледай, Как няма да има и една овца? и пак не ми дава пясъка.
брат. Много е Инфинити смотано. пясък глич. Да, буквално. Так, няма нито една овца, бе. Добре, после ще правим с такова явно. Ов от пера не мога ли? Нищо не мога да направя. О, Умри! какво? Нищо. Окей. Брат, ти сега рекордваш, нали? Рекордвам, да. Ма ще е добра идея в момента ти да правиш нещо, защото твоето видео те няма да се гледа. Бог, брат, чилни играта. И какво да правя, брат? Как няма нито една овца? Я се дам. Разбери ме. О, я чакай, забравих нещо. Брат, ти ми каза да седя тук и да кемпя, брат, защото някакво... Да, сеш са. Някакво да, сеш. О, what? О, Влад. Намерих огромна пещера. Видях пилиш. Но огромна, брат. Добре. Влизам в нея, няма да търся. Дева. Дали ще оцеля водата? Я съжалки обаче та много по-силен. Не! Какво е? На ко съм бях да оцеля тъпата вода? На ко съм, брат? На ко съм? И не оцелих водата. Умря. Неща са. Брат, бях на милиметри да оцеля малумната вода. Беше огромна пещера, брат. Мега яката пещера. Шанс, брат, шанс. Абе, я да видим за овце, ме. Кой ще кажеш по-после? Аз пак отивам на там. Не, че ще я намеря да ама. Аз пак идвам след тебе. Паркур по дърветата. Опа. Ай ти кажа на здраве. Почти ще да умра отново. Радвам се. Тук няма ли много кекса, бе? Дева. Тома касова бележка е, маяк. Тия хора луди ли са, бе? Ох, ма смърди много яко. Снутът. Чай час и сега ще дойда. Теж са. Тя нощ ли става, ден ли става, какво се случва? Брат. Да, 20 да, минути. бе. Ако, брат, ти ядеш на видео. Спиш афъка на видеото, брат. След това няма да го кътнеш. Брат, няма нито една овца. Искам овца, бе, искам овца. Намерих кокошки, прасета и другите неща, ама не овца. Брат. Брат, какво правиш, бе? О, бе, брат, няма ли някакъв овце, бе? Овца! 3 овце! Айде, нашите! Не, трябва да намериш още три овце. Трябва да са респаун поинт стигат тия.
Охо, още една. Да. Все още те чува, а не пък няма да чува. Добре, да. Добре. Аре, бре, брат, пътъл ще видео, човек, ще ми писна века. Брат, трябват ми още 2 овце. Аз съм няма, ще ги намериш. О, розовите дървета. О, чай не го очаквах. Брат, намерих това голяма пещера ли? Ого, влизам в пещерата. Пак ще умра. Добре, поне имаме за разпаун поинт. И сега стоя АФК на видео, нали? Да. Здравей. Как си? Ей. И брат, да спираме ли? Как си Ихо. негна нещастника? Я. И аз викам това да е за това видео. Ами да. Айде. Да. Айде. Опа. Вие бяхте с The Felix Hub и с The Sim Hub. The Sim Hub, ето Sim. Ей, И нещастник. да. Добре. Ай, чао И хора. абонирайте за следващото видео. А, Просто така. това е, И да. на моя канал, Ай. и на този канала. Айде. Ай, чао. Довиждане, лека нощ. Ай, лека. То свърши.